Започва нашата разходка в туристическия регион на София, Своге и Ихтиман. Ценното в този регион е, че предлага цяла палитра от туристически изкушения, от възможността да разгледате древни паметници от античния град Сердика, да видите руини, останали от Римската империя, да влезете в вдъхновяващи средновековни църкви, до всички съвременни удобства, развлечения и културни събития, които предлага една модерна европейска столица, като София. Разбира се, всяка община е различна и има свой облик, който разнообразява и допълва цялостния вид на региона. България е държава на кръстопътя между изтока и запада. Още в древността през нея преминавал пътя Via Diagonalis, който свързвал Европа с Азия. Големият европейски път бил много важен заради постоянната връзка на нашите територии с останалия свят. Тук може да се усети духът на отминалите времена и да се проследи взаимодействието на културите на Балканите. Анди е на туристическа обиколка из Европа. Тани и Дани, с които се е запознал по интернет, ще бъдат неговите гидове. София е град с богата история, с стари традиции, с много възможности и перспективи, както и с гостоприемни хора. София има много лица на миналото, настоящето и бъдещето. Сега ще ви запознаем с част от славното минало на най-големия български град. Ротондата Свети Георги и базиликата Света София са паметници от изключително значение и за българската, и за европейската история. Тези храмове, построени още по времето на древния град Сердика, са действащи и днес. Таня и Дани са избрали да покажат първо тези два обекта, с които София се гордее. Това е наистина уникално място. Тук са открити 5 слоя стенописи, включително и от периода, в който сградата е функционирала като джамия. Тук се намира и един уникален стенопис от времето на Първото българско царство. Изписаният човешки образ върху глава на ангел е изключително въздействащо произведение, свидетелство оставено ни от славните български майстори. Анди е наистина впечатлен от видяното. Чувства се развълнуван и зареден с енергия. Още не знае, че съвсем скоро го очаква посещението на друго одухотворяващо място – Софийската катедрала Света София. Катедралата е кръстена на величествения храм Света София в Константинопол, като и двете църкви са посветени на Божията премъдрост, защото София означава именно мъдрост. В Света София са се провели няколко изключително важни християнски събора – включително и един от 7-те канонотворчески събора на църквата. А днес се гордеем с факта, че точно в Сердика, през 311 година, е издаден едикта, с който се слага край на гоненията срещу християните в Римската империя. Ротондата и катедралата имат голямо значение за утвърждаването на християнството и са важни за всеки, който се вълнува от поклоннически и културен туризъм, както и всеки, който се интересува от история. Археологическият музей показва експонати, свързани с културата на племената, населявали българските територии от най-дълбока древност до 18 век. Археологическият музей в София е най-големият на територията на България и има огромен брой впечатляващи музейни експонати. Таня и Дани ще заведат своя гост и в Националния исторически музей, където го очакват изключително интересни експозиции от бита и историята на България. Посещението в този музей е много приятно и поради факта, че музеят е разположен в живописните поли на Витоша, в софийския квартал Бояна.
Близо до историческия музей и само на 8 км от центъра на София се намира Боянската църква. Бижу съхранило своите уникални стенописи чак до наши дни. Боянската църква е средновековен паметник и съвършен образец на източноевропейското средновековно изкуство и е известна по цял свят. Точно на това място още през 10 век е изградена църква, която през 13 век е разширена по заповед на владетеля на Средец, Севастократор Калоян, а вътрешността на църквата била богато изографисана. Стенописите от 13 век са наистина уникални. Неизвестен майстор е изографисал 240 образи на светци, ангели, царе и владетели. След прекрасния ден, който Анди изкара в София, неговите приятели ще го заведат в приятен хотел, в който да си отдъхне, защото утрешният ден отново ще бъде много интересен и наситен за него. София разполага с най-разнообразни и модерни възможности за настаняване на туристите. От луксозни хотели до малки семейни хотели и стаи за гости. В Своге и Ихтиман преобладават малките уютни семейни хотели за гости. Изключително приятна възможност за почивка е и голф игрището Света София в село Равно поле. То се намира само на 20 минути от центъра на столицата и предлага възможности както за начинаещите, така и за напредналите играчи. Игрището Света София е конкурентно на игрищата в другите европейски столици. Като всяка модерна европейска столица, София може да предложи на своите гости разнообразна културна програма. Домакин е и на редица събития, свързани с бизнеса, а и с науката – бизнес-форуми, конференции и семинари. Ето само някои от културните събития, на които ще ви бъде интересно да присъствате. София Филм Фест е все по-значимо кинособитие, което се потвърждава и от присъствието на световно известни имена в областта на киното. Международен фолклорен фестивал София е една от културните прояви на града с международен мащаб. Фестивалът София Джаз Пик събира в столицата елита от областта на джаза, а Салонът на изкуствата е многожанров международен фестивал с широк репертуар. София е домакин и на още множество събития в областта на изкуството и културата. В град Своге най-интересното културно събитие е честването на Дните на Искърското дефиле, по време на които се организират различни концерти и спортни турнири. Фестивалът на самодейността Огньове в дефилето разкрива пред гостите на града чарът на българския фолклор. По време на майските дни на културата в Ихтиман се събират творци от всички краища на страната. Тогава градът става център на различните изкуства. Интересът към това събитие става все по-голям и все повече хора присъстват на майските дни на културата в град Ихтиман. Днешният ден нашите приятели ще посветят на посещение на манастирите от Софийската Света гора. Тя представлява комплекс, състоящ се от много манастири, който възникнал през средновековието. Част от манастирите били издигнати по заповед на цар Иван Александър. Днес не всичките манастири от Софийската Света гора са действащи, но всеки от тях е запазил моменти от дългата история на своето съществуване, които разкрива пред посетителите. Тези храмове формират едно от ключовите манастирски средища в Европа. Манастирите от този комплекс са разположени из живописните планини Витоша, Плана, Лозенска и Стара планина. Драгалевският манастир Света Богородица Витошка в момента е девически. Основан от цар Иван Александър в далечния 14 век, той се превръща в един от най-издигнатите манастири в Софийската Света гора и е наричан Царски манастир. През 15 век Светата обител е средище на книжовна и просветителска дейност, а през всичките векове на своето съществуване има важна роля в историята на българския народ.
Част от Софийската света гора е и култовият комплекс Урвич. Разположена сред изключително красива природа в Панчаревския пролом на река Искър, крепостта Урвич се намира до пресечната точка между планините Лозенска, Плана и Витоша. Крепостта има важно място в българската история. Дълго време е пазила както Средец, така и манастирите от Софийската света гора от османските нашествия. Следващите спирки от маршрута на Таня, Дани и Анди са Сеславският манастир и Кремиковският манастир. Манастирът, намиращ се над Софийския квартал Сеславци, е основан през 15 век, а по стените му са открити три живописни пласта, разказващи битието и чудесата на Исус Христос, като стенописите от времето на Пимензографски, рисувани през 1616 година, са впечатляващо запазени. Кремиковският манастир Свети Георги е построен през 14 век. Освен с красивите си стенописи, манастирът е известен и с това, че съхранява останките на изгорения мъченик Свети Георги Нови Софийски. Разрушаван на няколко пъти от османците и изграждан отново, манастирът Свети Спас в Лозен е запазил впечатляващи стенописи и икони. Един от най-интересните образци от Лозенския манастир е иконата на свети мъченик Иван Владимир Дуклянски, който бил сръбски княз и зет на великия български цар Самуил. Обиколката на туристите продължава с посещение на Курилския манастир, в който векове наред са съхранявани мощите на свети Иван Рилски. Не случайно той е патрон на манастира. Мястото е било книжовен център с много богата библиотека, от която са запазени някои екземпляри. В община Своге, в подножието на Стара планина, се намира манастирът Седемте престола, едно от най-красивите места на територията на региона София, Своге и Ихтиман. Отдалечен в планината, манастирът функционира пълноценно от 11 до 18 век, когато е разрушен поради това, че е бил убежище за много български хайдути. Обновен е през 19 век, а в храма са обособени 7 параклиса, откъдето идва и името Седемте престола. Регионът София, Своге и Ихтиман е дестинацията, която ще ви запознае с миналото, историята и културата си, ще ви приюти в приятните си заведения, ще ви даде възможност да се забавлявате и ще ви зареди с много положителни емоции сред красотата на вдъхновяващата природа. Дестинацията е подходяща за туризъм през всички сезони и за всички възрастови групи. Духовните средища на Софийската света гора – Кръстопът на вдъхновените. Проектът се финансира от Оперативна програма Регионално развитие и от Държавния бюджет на Република България.